След Криси всеки следобед продължава с мен, Жаблянова и в компанията не на кой да е, а на страхотната Сашка Васева. За мен наистина удоволствие, че си тук. Малко време ни остана, но ще го оползотворим правилно. Както кажа. Време е за твоя брифинг. Как я караш? Как я карам? Да, не може да се оплакваме, защото всеки има проблеми. Така че... Върна се от Швейцария. Да кажем, добре сме. Добре. Върна се от Швейцария, имаше лечение. Нещата по-добре ли са, да кажем? Това, което прави алтернативни лечения, прилагам върху себе си, тъй като медицината не може да лекува моето заболяване. То се нарича атрофия на зрителния нерв. Поздравявам Петраки от Варна, който ще ме води в Турция пък да ме лекуват. Но като цяло вярвам, надявам се на чудеса и на това Бог да ми помогне. Защото самото ми заболяване е нелечимо. Добре. Атрофия на зрителния нерв. Ако някой знае лек, да ми го каже. Но въпреки това не се оплаквам, защото сигурно всеки има някакъв недък, всеки има нещо, с което в живота си се бори. Позитивна си въпреки всичко и се бориш. Да. Много си изписа по медиите, че едва ли не вече трудно виждаш, от едното око се е пренесло и на другото око, че едвам се справяш. Така е, трудно виждам, с едното око абсолютно не виждам, другото ми е мъгляво. Но въпреки това, аз съм позитивна и надявам се, че Бог няма да позволи така, че да замръкне усмивката ми. И въпреки това, ходиш редовно в студиото и записваш нови песни. Да, въпреки това имам надежда, че ще виждам и че... Абе, виждам, не виждам, аз ще пея. Защото това е единствено, като мога да правя. И не се предавам, не. Правя нова песен, утре съм дори на запис. Какъв е стила ти? Стила е много интересен, защото няма да издавам кой го прави, ще го обявиме, поканена си официално на промоцията на песента. Ще бъде... Хората са зазадняли за ретро-фолк. Аз така усещане имам. Ще го видим ли при теб? Няма да го забравя ретрото, но ще бъде нещо, което не чува, но и не вижда, защото едно време, когато направих левовете в марки, тя беше много, много прогресивна за време. Сега съм се спряла на друг композитор, но който е топ да топ, който прави страхотни хитове, няма да издавам кой, но ми направи страхотна песен. Мога да издам това, че е в дует с Алфредо. Охо, ми той много пее, не може да пее. Той не пее, той рапира. На испански има много сладко, като Деспасито е нещо. Не мога да го опиша парчето. Ма трябва да го чуем, ще се чуе, когато е готово. Но аз утре съм на записите. Първа ще правя клип. Така че всичко е в процес на... Ще се завърна с тази песен, защото аз, Big Brother, нали си е нещо, което... Да, е моето минало и трябва да работим да за бъдещето. Що за характер съм? Mm-hmm. Защото те не ме познаваха. Ма те хората... И хората ме опознаха и казаха ми... харесаха ми душата. Сега е време да им представиш нови песни. И то 99% от публиката ме хареса, което за мен е учудващо, защото да излежа с позитиви от реалити формат си е сензация. Добре. Искам да те попитам, завръщаш се на сцената с нова песен. Да. Очакваш ли обаче голяма конкуренция в младите изпълнители в поп-фолка и успяваш ли да ги пребориш? Кои са твоите добри качества? Аз няма да се конкурирам с никого. Защото... Си Сашка Васева. Да, аз съм си останала някакси... Не върви да се конкурирам с който и да било. Останала съм си емблема на едно време на прехода, което време, като че ли никой няма се повтори и никога тези образи, примерно като Радо Шахта, Валдес, Хисарския поп, Тошко Тодоров, Марко и Снежина, това са уникати, които не могат да сега да тръгнат да се конкурират с нещо ново. Те са емблематични изпълнители. Друг е проблема, че трябва да правят нови песни. И така, аз с тази песен искам да излезе от вечността там, от миналото, от славата на, и от пиедестала на онова време, на прехода, и да
да влеза отново в дискотеките, да ме слушат тези хора, които преди не ме познаваха децата, сега децата ме познават и постоянно. Аз не мога да влизам във Фейсбук, за съжаление, не виждам. Но пък едно момиче, което се занимава, моя приятелка, се занимава с Фейсбука, тя казва, че децата очакват от мен, децата, които харесват Гери, Никол, Тита и всички други нови, и Кириско, очакват от мене хит. Те не знаят каква съм аз точно като жанр. Те искат хит. И ти трябва да им го дадеш. Музика и аз трябва да им го дам, да. И обещаваш, че ще го направиш това парче, залагаш. Е, да, на запис. Да, ще е хит, нали? Ще е хит. Какво най-много пееш обаче от старите песни по време на твоите участия? Какво най-много искат на концертите? По време на концертите ми искат постоянно Левето Марги, която аз не я харесвам. В смисъл, че не ти не я харесвам. Тя е прекалено много съм я пяла и нали, човек, който прави нещо много-много пъти, дори най-хубавата ден е Стив Тръсва. Иначе е прекрасна песен за времето си. И Георги, разбира се. Георги и ми го искат. Но не върви 100 години да пее една и съща песен. Георги, Левето Марги, Георги, Левето Марги. Не върви. Ще инвестирам сега в собствен нов продукт и то хит. Твой син вече е голям, дъщеря ти също расте. Ще вървят ли по твоят път? Ще станат ли певци? Харесват ли твоя стил? Слушат ли твоите песни? Да, дъщеря ми обича и е фенка на рап изпълнителите, на модерните изпълнители. Но синът ми е абсолютно отрицателно настроен към популярността. Смята, че музикант къща не храни и до сега така е било. Аз... Е, ти не храниш и твоята къща? Не, благодарение на мъжа ми съм оцелява всички години. Тоест мъжът ти храни вашата къща? Мъжът ми храни нашето семейство, аз не съм работила. Де факто, едно-две ретро участия не ги броиме, това не е кариера. Сега обаче с направата на песента, надявам се аз залагам на нещо, сигурно залагам на най-добрия композитор, който прави в момента топ хитове. Топ да топ. Значи, е трябва да направим топ да топ, очакваме топ парчето. Топ добре, парче. Твоята половинка не ти ли казва, стига вече с тази музика, стой си вкъщи. Е, отдавна ми е казва, но аз и не правя нищо. Последните години много съм кротнала. Смирих се, живота така ме напляска. Загубих брат си, загубих майка ми. Не ми беше до пеене изобщо, но какво да пее, ако си птица, какво да правиш в този свят, освен да пееш? Може ли на птичката да й кажеш не пей? Не можеш. Не можеш, дори да си връбче, пак ти се пее. Може си славей, нали? Но пак си птичка. Ти не мога друго да правя. Няма как. Не съм... Това си ти. Не съм домашен любимец. Не си домашен любимец. Добре, да. Какво да кажем за финал на днешната ни среща? Да. Еми да кажем за финал един ден след Свети Валентин. На здраве! И бъдете щастливи! На здраве! И ако няма любов, има вино. Очакваме така, те с новите проекти. Благодаря да ти за това вино. Гостуване. Червено, хубаво, домашно, мелнишко, например. Благодаря ти за това гостуване. Това беше всичко от Всеки следобед за днес, а сега останете с новините на Канал 3.